Здравейте! И първо искам да ви поздравя от името на цялата група преподаватели по дизайн, по специалност дизайн, технология и менеджмент на модната индустрия. Жулета Илиева, Петя Денева и аз, Златина Казлачева. Защото всички сме около документ камерата, макар че не ни виждате. И днес ще направим моделиране на дамска рокля с високо деколте и декоративно-конструктивни шевове тип редингот, които не достигат до линията на дължината или до линията на подгъва на роклята, а продължават някъде между талия, до някъде между талия и ханш. Сега ще видим как ще направим точно това построение. Но първо, какво имаме в предвид под високо деколте? Високо деколте е това деколте, което е конструирано така или проектирано така преди конструирането, че то да се намира по-високо от основната, от вратна извивка на основна конструкция. Роклята е леко скосена по дължина от под линия на ханша до линия на дължината. И всъщност това леко скосяване ще ни помогне декоративно-конструктивните шевове тип редингот да не преминават по цялата дължина на роклята, а да достигнат в участъка между талия и ханш. И така. Това е конструктивна основа на предна част на дамска рокля. И преди да преминем към деколтето, независимо, че го споменахме преди декоративно-конструктивния шев, това, което ще направим е първо да изработим, по-точно да изчертаем, рано ли е за изработване, да изчертаем или да моделираме декоративно конструктивният шев. И така, започваме с криволинеен контур, като този контур ще бъде продължение на бедрото на талийната свивка, но точно тази част от талийната свивка, която се намира над линия на талията. И това продължение ще бъде с изпъкнала крива и става дума за бедрото, което е от страна на средата на предна част. Слагам кривката по такъв начин, че тя да не минава през върха на бюстовата свивка. Сещаме се за правилото, че е по-добре контурът на декоративно-конструктивният шев да минава на разстояние максимум 2,5-3 см от контурът, от върхът на бюстовата свивка. И това, за това сме говорили и друг път. За предпочитане е да минава по този начин на разстояние от върха на бюстовата свивка, за да може след като се оформят двата контура на декоративно-конструктивния шев, да се постигне по-добро прилягане в областта на бюста. Решавам, че това ще бъде водещият контур на декоративно конструктивният шеф. И така, на базата на водещия контур на декоративно-конструктивния шеф ще направим вторичният контур.
Водещият контур на декоративно-конструктивния шеф е винаги контурът, който се намира от страна на върхът на раменната или бюстовата свивка. Вторият контур трябва плавно да навлезе във водещия контур. Като това навлизане, отново ще припомня, винаги трябва да бъде или максимум на нивото на върха на бюстовата свивка, или под нея. В противен случай ще се отнеме излишна широчина в бюстовата област. И така, погледнете с лека извивка, мога да съединя бедрото на талийната свивка от към страничен шеф и водещия контур на декоративно-конструктивния шеф. Надявам се, че съединяването ще стане успешно, защото попадам в мъничка сянка, но мисля, че се справих успешно. Вече мога да премина към разрязване на контурите на декоративно-конструктивния шеф, като преди това няма да забравя от върха на бюстовата свивка към контура на декоративно-конструктивния шеф да спусна перпендикуляр. Няма да бързам да разрежа целия шаблон, за да мога после да използвам част от празното пространство извън шаблона за оформянето на декултето. Точно тази част от шаблона, която ще ми бъде необходима, за да затворя раменната свивка успешно. И затваряйки я, да трансформирам раменната и талийната свивка в декоративно-конструктивен шеф тип редингот. Преди това се сещам, че не направих нещо, което и в случая може да не е задължително да го направя, но все пак, преди да трансформирам раменната и бюстовата свивка в декоративно-конструктивният шеф тип редингот, и може би и преди да изчертая самия декоративно-конструктивен шеф, трябваше мъничко да удълбоча ръкавна извивка. И това мъничко ще бъде с 2 см при рамото. По модел избирам 2 см. След което с помощта на кривка ще изчертая новият контур на ръкавна извивка. Но преди това си правя къс перпендикуляр, който трябва да ме насочи към това, че ръкавна извивка трябва да сключи с рамената
каменния контур, прав ъгъл. И така. Ще подбера подходяща кривка. И ще направя удълбочаването на ръкавна извивка. Готова съм с удълбочената ръкавна извивка. Казах ви, това условие не е задължително. Но все пак искам да се съобразя в по-голяма степен с модната илюстрация, която показах в началото на видеото. И така вече мога да премина. Ще изрежа декоративно-конструктивния шеф по водещия контур. Получи се двойна сянка, като на футболен мач почти. И сега, преди да срежа декоративно-конструктивния шеф по водения контур, ще направя следното. Първо ще затворя раменната свивка и в контура на, по-точно във водещия контур на декоративно-конструктивния шеф, ще се отвори една миниатюрна свивка, която няма да бъде изработена, а тя ще премине в надръжка. По този начин вече окончателно ще съм готова с контура на декоративно-конструктивния шеф и с трансформацията на раменна свивка. На предна част. С CAD система това щеше да стане много по-бързо. Тоест, готови сме вече с трансформацията на раменната свивка. Талийната свивка още съвсем не сме я трансформирали напълно, защото виждаме, че не сме изрязали страничния детайл на предна част по водения или повторичния контур на декоративно-конструктивния шеф. Защо обаче не бързам да срежа? Ще оставя тази част от талийната свивка, която е под талията, несрязана. Ще видите защо. И ще отрежа детайла или по-точно страничната част на предна част, защото в крайна сметка ние ще получим детайлна централна предна част и детайлна странична предна част. А ще получим цялостен детайл на предна част. Но ще отрежа вторичния контур на декоративно-конструктивния шеф до линия на талията. Погледнете, защо оставям тази част? Казахме, че роклята е скосена леко при страничен шеф, т.е. при нея се получава една
форма на обратен трапец или бъчвообразна форма, както някъде може да бъде срещната в литературата. Но в нашия случай, за да може декоративно-конструктивният ни шеф да достига не до по цялата дължина на роклята, да достигне някъде в областта между талия и ханш, това скосяване ще го на роклята няма да го направим при страничния шеф, а скосяването по дължина ще стане с помощта на оформянето на декоративно-конструктивния шеф. За целта от бедрото на талия на свивка при линия на дължината и по-точно от бедрото, което се намира в посока страничен шеф, ще отмерим 2 см. Ще затворим първоначално талийна свивка. Това за затваряне, естествено, може да бъде само частично. И ще стане по вертикалните линии, оформящи талийна свивка, вертикалните линии, които започват надолу от линия на ханш и достигат линия на дължината. Виждаме, че когато го направим това затваряне, имаме припокриване на двете части на горна част, на частта над линия на талията при контурите на декоративно-конструктивен шеф. Как от една страна да затворим декоративно-конструктивния шеф в участъка между талия и ханш, а от друга страна да избегнем това препокриване в горната част? Ами това ще стане като направим скосяването по линия на дължината, не при страничен шеф, а при контура на талийна свивка. И погледнете, сега ще завъртим около точката, в която се събират на двата контура на талийна свивка по линия на ханш и ще припокрием двете части, като при покриването ще стане на разстояние 2 см по линия на дължината. И така, това разстояние, което бях оставила несрязано от широчината на свивката, бях решила да го използвам при оформянето на дълбочината на свивката от линия на талията до участъка между талия и ханш, докъдето ще продължи свивката. Но виждам, че ако направя препокриване от 2 см, това разстояние няма, от 2 см по линия на дължината, това разстояние няма да ми бъде достатъчно. Съвсем мъничко няма да достигне. Затова ще изрежа, за да не ми пречи, и ще направя припокриването. Естествено, в нашия случай с помощта на лепилки.
Така, сега мога да използвам допълнително количество бяла хартия. За да дооформя от една страна линия на дължината, от друга страна декоративно-конструктивния шеф в участъка под линия на талията. Но първо ще изрежа шаблона по линия на предна среда. Знаете какво ще направя? Ще използвам малко количество бяла хартия, което ще поставя между контурите на остатъка от талийната свивка, между талия и ханш. Така, погледнете. Ще насоча вниманието ви, защото при срязването контурите, част от контурите на свивката са се загубили. Това е единия контур на талийната свивка от основна конструкция. Това е втория контур от талийната свивка от основна конструкция. Видяхме на модната графика, че декоративно-конструктивният шеф продължава някъде между талия и ханш. По какъв начин да определим докъде може да продължи в участъка между талия и ханш нашия декоративно-конструктивен шеф? Обикновено това е точка, която се намира на около сантиметър между двата контура, останали от талийната свивка, при затварянето и по вертикалите под линия на ханш. И вече тази точка можем да я съединим с контурите на декоративно-конструктивния шеф, с пресечната точка на контурите на декоративно-конструктивния шеф и линия на талията. И това съединяване може да стане с прави линии или с леко вдлъбнати линии. За по-лесно в случая линиите ще бъдат прави. Не е грешно да бъдат прави или леко вдлъбнати. Гледани от контурите на декоративно-конструктивния шеф, няма да бъдат длъбнати, а изпъкнали. Въпрос на гледна точка. И така, мога вече да отрежа триъгълника, който се е получил от разстоянието между контурите на декоративно-конструктивния шеф при линия на талията и точката, при която завършва декоративно-конструктивния шеф в участъка между талия и ханш. И нашия декоративно-конструктивен шеф вече окончателно ще бъде готов.
да довърша. Линия на дължината. Линия на дължината. Продължаваме надолу. Под линия на дължината от основна конструкция или под подгъва на основна конструкция, линия на предна среда. И от пресечната точка на линия на дължината от основна конструкция и страничен шип към продължението на линия на предна среда, изчертаваме перпендикуляр. Но в нашия случай мога да се улесня. Построението с участък бяла хартия. Естествено с прав ъгъл. Естествено да спазя правия ъгъл. Тоест, все едно и също съм спуснала това лепило. Нещо ми прави номера. Все едно и също съм спуснала перпендикуляр от пресечната точка на страничен шеф и линия на дължината от основна конструкция към продължението на линия на предна среда под линия на дължината от основна конструкция от при средата на предна част. И така ще изрежа излишния участък при страничен шеф. И най-накрая дойде ред, след като сме направили контурът на декоративно-конструктивния шеф, след като сме дооформили линията на дължината, отново ще погледнем контура на декоративно-конструктивния шеф. И крайно време е вече да преминем към деколтето. За целта първо ще ви го припомня. Казахме, че става дума за високо деколте. Тоест, то ще премине поне частично над вратна извивка от основна конструкция. Избирам широчината на рамото в готов вид да бъде 3,5 см, хайде 3 см. И от точката, която определи тази широчина да бъде 3 см. По посока продължението на линия на предна среда над вратна извивка, ще изчертая перпендикуляр. Перпендикуляр към продължението на линия на предна среда. И погледнете. От пресечната точка на линия на предна среда и вратна извивка от основна конструкция, нагоре ще изчертая леко наклонена линия, която ще ни оформи ето този V-образен участък от деколтето. Тази
тази леко наклонена линия ще е продължена на сантиметър над перпендикуляра, който спуснах преди малко към, към продължението на линия на предна среда. Ъгълът на наклона на линията и продължението от сантиметър са абсолютно по модел. Важното е между най-горе намиращата се точка на наклонената линия и продължението на линия на предна среда да се получи разстояние от минимум 0,7 см. След което с плавна линия ще дооформя високото деколте. Мога при оформянето да слеза по-надолу от този 1 см, който измерих при изчертаването на наклонената линия. А може и да дам мъничко по-голям наклон на самата линия. Но решавам, че в моя случай това е достатъчен наклон и линията е с добра извитост, леко плавна, почти права и спокойно мога да срежа по високото деколте и да бъда окончателно готова с конструкцията. Тази конструкция, която много ми е трудно в момента да ви я представя в цялостност. Затова ще започна с линия на дължината и след което ще съсредоточа конструкцията в областта на декоративно-конструктивния шеф и в областта на високото деколте. И от мое име, и от името на момичетата около мен, пак ще повторя цялата група по дизайн, по специалност, преподаватели по дизайн в специалност дизайн, технологии и менеджмент на модната индустрия. Благодаря за вашето внимание!